имоти. Другия вариант, който ако не влезат, ако не бъдат допуснати, е това да останат животни, които се гледат като домашни животни. Ето този вариант да спечелим време. Ние по този вариант събереме достатъчно много хора да си осиновят животно и да му плащат издръжката на това животно, да може семейство или ви да си ги гледате. Много е важно утре да не ги допуснем да влизат вътре до фермите да унищожават. Самата ограда. Те ще дойдат, че провокират, няма да имат заповед, трябва да имат прокурорска заповед. Ще сме тук още от 6 часа. Приемете втория вариант, защото иначе тук като ни провокират. Тук като ни пробият, отиват целият регион. Раките от Дон Костанда от всичките ферми горят. Всички до една ще изгорят. Затова да вкараме животните, ще направим ограда, ще направим такова за изолатор, за измиване на обувките. От там нататък храна, от чужбина пристигат пари, всеки ще помогне, ще ги гледаме вътре. После лайкерим, ще имаме време да спечелим, да избегнем тези стълкновения и да спасим и на целия регион животните. Само една добавка, защото тя е много важна. Тук не става въпрос за шума по животните, а става въпрос за едни пари от Европа, които не могат да бъдат усвоени. От Министерството, искат да вземат парата, от Министерството вече са забавили с сроковете. И това, че ние сме тук и изпират тяхните пари в момента, пари, които не могат да усвоят. Под усвояване означава кражба директна. И за да откраднат едни 26 милиона, тук трябва да избият всичките овце в региона, трябва да се избият. Което е пълно безумие, защото поминъка на всички хора, които са нагоре по селата, изчезва, буквално изчезва. Това са бедни хора навсякъде, гледат животни, за да имат нещо да сложат на масата. И този проблем не е само тук, той е за цялата област и всичко, което се случва нагоре в Родопите. Как съм се вморил тук съм аз? Те са две породи. Каракачански и тук конкретно има две автохтонни се водят, на изчезване са. И ако изпълнят тези, за да вземат тези 26 милиона тези изроди, ако изпълнят нарежданията, които имат от по-високо ниво, той министъра на практика и на него му нареждат какво трябва да направи, за да могат да се откраднат парите. Ако го изпълнят това, тези породи изчезват. Това са породи, които са гледани хиляди години тук. Така че не трябва в никакъв случай не трябва да ги допускаме вътре. Това е частна собственост. Те нямат законово право да влезат вътре. Каквито и заповеди да изкарват, нямат законово право. Да не изгори дупката. Значи най-важното е да сме тук, да запазим дух. Цяла България сега нас гледа. Ако ние не се пречупим, значи цялата престъпна власт, онази, която 35 години ни краде, мачка, гони от България, ще падне. Много е важно няма никой да посмее да ни пипне с пръст. Вижте колко дни чакат. Знаете ли защо чакат? Защото се оплашиха. Не само от нас, а от настроенията на целия български народ. Всеки един нормален човек, като погледне в социалните мрежи и види нашите сънародници как не готуват, как кипи. Мислите ли, че тази власт не се страхува? Ако ще и 100 000 полицаи да пазят и жандармеристи. Затова ви казвам, цяла България нас гледа. Ние не трябва да предаваме нито Бай Георги, нито останалите сънародници, които е преломна точка. 35 години сме мачкани като роби. И днес сме се събудили, дигали сме глави. Ето тук сме дошли, изправили сме се. И виждате, не смеят да дойдат. Вие сте трудолюбиви, честни хора. Вие сте истината. Те са престъпниците, те са
убийците.